Здравейте! Здравейте официално, мили момичета. Добре дошли на всички. Радвам се, както и Фрея, на интереса, който проявявате към тези магични ритуали, новогодишни, за които днес ще си говорим. С част от вас се познаваме. Голяма част от вас са наши курсисти в езотеричен клуб Enchanted The World is Magical. С други за първи път ще имаме удоволствието да обменим енергия в следващите минути. Аз съм Манон, с две думички, просто за тези, които не ме познават. Създател съм на този езотеричен клуб, където предлагаме, както аз, така и Фрея. Част от курсовете се водят от двете. Други курсове ги водим самостоятелно, дали аз или Фрея. В различни направления на езотериката работим. Добре сте дошли да се запознаете и с други видове мастер-класове, които предлагаме. Много от вебинарите са в безплатен вариант с, смея да кажа, достатъчно количество информация, което да бъде така интересно поднесено и достатъчно разбираемо поднесено за хора дори съвсем начинаещи в езотериката и в магията. Казвам магия, имам предвид вълшебство. Имам предвид нашата собствена воля да управлява нашата съдба, без да нарушаваме естествено вселенските закони. На днешния вебинар Фрея ще ви разкаже това, което можем да направим, за да си помогнем да изпратим една стара година и да се подготвим да посрещнем една нова година с езически ритуали, древни достатъчно, запазили се до днешно време, включително и християнския егрегор също е достатъчно добре отразен в ритуалите, тъй като в някои от тях имаме и християнски молитви, имаме и икони, които участват, но в същината си езичеството, знаете, преди християнството, така че хубаво е, че са запазени такъв тип ритуали, които са оцелели до днешно време, доказано работещи, доказано полезни. И аз ви пожелавам едни вълшебни минутки от тук нататък с Фрея. Извинете ме малко за гласа, все още и аз не съм да оздравяла, Фрея също. Това са така странични неща. Прекрасни вълшебни минути ви желая, мили хора, с това, което Фрея предстои да ви разкаже, и до нови срещи с мен. Фрея, заповядай. Благодаря ти, мила Манон. От мен също здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Радваме се с Манон, когато виждаме и нови лица. Добре дошли сте в нашият безплатен вебинар на тема новогодишни ритуали. Предстоят ни едни интересни магични минути, в които ще ви разкажа за изключително древните, мощни, много интересни магични ритуали, с които можете да привлечете светлина, благоденствие, хармония и богатство в домовете си. За тези от вас, които не ме познават, буквално няколко минутки, в езотеричните среди хората ме познават като Фрея. Имам щастието да работя с моята мила Манон в нашият езотеричен клуб Enchanted The World is Magical, чийто създател е Манон. В личния ни живот имам щастието, ние с Манон сме сестри и общо взето можем да кажем, че магията тече в нашата кръв и се предава от много древни времена, от нашите прабаби и баби. И рано или късно човек стъпва на пътя на предназначението си и започва да се занимава с това древно изкуство. Всички тези от вас, които ни познават, знаят, че ние сме бели вещици. Каквото и да правим, ние го правим с светлото и добро намерение в сърцето да помогнем на човека, да видим на какъв път е стъпал, дали някъде се е отклонил. И общо взето от нас можете да получите такъв тип съвети, такъв тип работа, такъв тип обучение, в което можем да ви покажем къде е правия път, къде е пътя, който ви води към светлина. Естествено, можем да ви кажем за всички подводни камъни, които ще срещнете. Работили сме с много хора, които имат и така доста тъмни намерения в себе си
и изкушението да посегнат към нещо по-различно от светлината работи, но се радваме, че успяваме на тях да посочим светлината. Самата аз в езотеричния клуб Enchanted World is Magical, освен че работя с лични консултации, констелации с най-различни хора от цял свят на няколко езика, работим и с Манон и правим обучения. Самата аз водя обучение Ленорман, начинаещи и напреднали, исландски руни, бойна магия и съответно двете с Манон водим още курсове. Непрекъснато се развиваме, самите ние непрекъснато сме в процес на обучение и съответно предаваме на нашите курсисти тези знания, с които ние вече сме затвърдили практика и опит, за да можем да дадем едно адекватно обучение. Често правим такива безплатни вебинари, особено когато започва нов обучителен сезон и когато предстои да започнат нови курсове, нови клубове, нови обучения. Можете да виждате в страниците ни, в YouTube каналите. Зареждат се така една серия от доста дни, в които ние безплатно презентираме какво е това, което ще предстои в следващите обучения и така моето скромно мнение на тези безплатни вебинари се стремим да обясним и да дадем информацията на достатъчно достъпно ниво, дори за хора, които сега влизат в езотеричните среди и така доста информация, т.е. с която човек реално наистина може да си послужи. Така, днешните новогодишни ритуали с какво са свързани? Още от древни времена, знаете, хората са правили всякакви ритуални действия, те са живяли по съвсем различен начин и са знаели, че когато се обърнеш към някой бог, когато се обърнеш към някоя светия, на когото си кръстен или с когото усещаш по-специална връзка, този бог те чува, тази светия тя те чува, ти си под негова опека, под негова защита. И хората в древни времена, в езични времена са смятали, че тези богове ходят сред тях, живеят сред тях и дори често са търсили доказателства за това, че са видяли този бог или този светия, защото еди си кой човек, той всъщност е бил предрешеният там бог или светия и има такива сказки и поговорки, за които хората са смятали, че е така, колко е било фантазно, колко е било реално, ние това не го знаем. Но тогава хората са вярвали, са смятали, че имат една такава по-пряка връзка, едно такова усещане, че да, ти ще седнеш днес и ще се помолиш на този Бог, ще му принесеш дарове, и знаеш, че това нещо ще се изпълни. С настъпването на християнството и на всякакви други религии по света, разбира се, тази концепция се променя и конкретно в християнството човек започва да живее с една идея, че Бог ще те чуе, да, но Бог е някъде много далече, че трябва да отидеш в църква, така, един куп други неща, които трябва да направиш. Естествено, желанията на хората отново се сбъдват, когато те там съблюдават правилата, живеят по законите и така нататък. Това, за което днес говорим, е една подготвителна част, т.е. това, което днес ще ви разкажа, са ритуали, които вие можете да направите до 31 декември и те са доста наброи, с които вие всъщност ще започнете и ще направите една подготовка, за да можете да се изчистите от това, което се е случило през старата година и да поканите енергията на новата година в дома си, който вече е изчистен, който е освободен там от негативна енергия, от скандали, от пререкания, от бедност, от всякакви сложности, през които сте преминали през годината. Така, т.е. ако имате една къща и искате да започнете да я обзаведете, да я отоплявате и да живеете в нея, преди да започнете да го правите това нещо, първото, което трябва да направите, е да я обезопасите, да я направите почистване,
да направите защита и да направите ремонт на покрива, ако той тече. Или там имате стара дограма. На този принцип работим и в езотериката, в каквото и да е направление, когато правим някаква ритуална бяла магия, когато правим защита на човек. Тоест, ние не можем да направим защита, ако първо не сме очистили пространството. И затова винаги започваме с очистване на пространството, очистване на дома, след което поставяме защита и вече поканваме новата енергия в дома си. Затова, когато влезем вече в новогодишния портал, който се отваря на 21 декември, по всички духовни портали, изобщо, които се отварят в календарната година, имаме един такъв ритуал, с който започваме с очистване. Така, съществуват 12 дни вълшебни в годината, които са подходящо за енергийно напълване. И във всеки от дните има различна енергия. Във всеки ден може да отговаря на ден от годината. Отделно имаме, ако се движим по енергията на колелото на годината, там имаме едни такива древни портали, които се отварят. Имаме Йол, имаме Самайн, имаме Белтейн и тези от вас, които присъстват на нашето обучение на Клуб Магия, ние с Манон много в детайли обясняваме какво е това, което може да се направи на отделните празници. Всичко това е призив, за да дойде благоденствие и богатство в дома ви. Така, какво правим с тези ритуали? Ние използваме различни магични думички, които са стари заговори и уговори, дошли от стари древни гримуари, които нашите предци древни са използвали и те се запазили до ден днешен. Всичко това, за което говоря в момента, има хора, които казват ритуали. Какво ще ми помогнат ритуали? То всичко е това, което сам си направиш. И те ще имат една такава тема на недоверие в себе си. Повярвайте ми, момичета, ако започнете систематично всяка година да правите тези ритуали, за които тук говорим, ще видите как всичко бавно и постепенно се подобрява. То остава подобрено и ви стои като стъпало за следващата година. И следващата година е още по-добра. И още по-добра. И неусетно, ако се обърнете назад и видите, примерно, започнала съм и правя ритуалите, вече ги правя трета или четвърта година, и ако видите къде и как сте живяли преди 4 години и къде живеете и как се чувствате сега и какъв е вашият напредък, ще отбележите доста голям ръст. И това е не само това, което ние с Манон виждаме в живота си, това е обратната връзка, която получаваме от всички хора, които са прегърнали тези ритуали и ги правят. Така, какво правим, когато говорим за почистване? Чата е отворен, момичета, въпреки че микрофоните са спряни. Ако имате някакви въпроси, спокойно може да пишете. Аз виждам чата. Така, в дните като диапазон между 24 декември и 31 декември, вие ще изберете ден, на който да го направите, тъй като всеки от нас е зает с един куп неща в ежедневието, работа, задачки. Тоест, в един от дните от 24 до 31 ще направите почистване на дома си и на пространството. Това е енергийно почистване. Хубаво е да запалите свещ, т.е. трябва да си вземете свещ, която трябва да е бяла и нейното времетраене на горене е добре да бъде няколко часа. Т.е. просто преценете там какъв тип свещ ще бъде, такава, която да гори примерно поне 3-4 часа. Правите генерално почистване на жилището си. Тоест, там всичко трябва да се измете, изчисти, да се пусне прахосмокачка, да се изчистят прозорци. Абсолютно генерално почистване на жилището и свещта гори през цялото време. Вие запалвате, оставяте я някъде и започвате с генералната чистка. Докато чистите, миете и бършете всичко в дома си,
можете да изговаряте на глас от какво искате да се избавите, какво е това, което искате да си тръгне от живота ви. Тук, момичета, не забравяйте, че по време на всички ритуали, които предстои да ви разкажа как да бъдат направени, на вас ви трябва позитивна настройка. Тоест, не можете да направите такова почистване, ако вас мъжът ви е ядосал и вие тръгнете да почиствате дома си като фурия и бързате, чистите, ама така с яд по някакъв начин, с кърпата налагате или бършите и чистите. Вие не можете да почистите дома си по този начин. Защо? Защото вие в момента не сте в хармонично състояние и това, което вие ще направите, вместо да почистите, вие ще натрупате още гняв, ще натрупате още негатив, който вие сте събрали в себе си. Всъщност, докато ние чистим дома, от какво го очистваме? Ние го очистваме енергийно, влагаме нашето магическо намерение да изчистим дома си от всичко това, с което той е бил замърсен. И когато говорим за замърсяване, искам тук да отворя една скоба и да обясня какво представлява енергийното замърсяване. По време на цялата календарна година, вие в този дом сте живяли, там сте спали, там сте контактували с най-близките хора на сърцето и на душата ви. В този дом са изговаряни думи. Хората са конфликтували, хората за нещо са спорили, за нещо са се скарали, за нещо са били щастливи, посрещнали са там радостни и не до там радостни моменти. Всеки един момент, в който вие скрепявате връзката с вашето семейство, деца, мъж, родители и вие сте хармонично настроени и от вас блика чувство на любов, вие разпръсквате позитивна енергия в дома си. Да? И това е нещо, с което вие напълвате вашите взаимоотношения с вибрация, с енергия на любов и на хармония. Всеки път, когато вие спорите, конфликтувате, карате се, разменят се някакви сложни, трудни думи или се живее в сложна енергетика, в която хората периодично се карат, после се сдобряват, после пак се карат, но конфликтите са, как да кажем, спираловидни. Това означава, че вие, тези, които го творите това нещо, вие зацапвате енергетиката на дома си и тя бива затъмнена от тези скандали и груби думи, които се изричат. Всеки от вас ще каже: добре де, Фрея, ама то няма как да се живее в хармония и в любов непрекъснато. Хората имат конфликти, да, съгласна съм. Въпросът е конфликтите да не взимат превес. Чисто процентно един човек може да сметне и да прецени през календарната година повече в хармония и любов ли е живял с семейството си или повече в скандали и в припирни. И ако вие направите една такава преценка и видите, че ден през ден, през 2 дни или всеки ден все за нещо има, за което хората да се скарат, това означава, че в дома ви вие създавате така наречените енергийни същности, които са живи, момичета. Това е енергия, която се е получила като сблъсък между енергийните съставляващи, които вие сте имали, които човекът е имал. Получил се е конфликт и там се получава един енергиен сблъсък, който става като със сирек. И ако вие през ден, през два се карате с тези хора, това енергийно нещо, този енергиен съсирек, който сте създали при първия скандал, той ще расте и ще става все по-голям. И тази енергийна същност, тя понеже е създадена от скандал, захранена е с него, с тази токсична негативна енергия, тя в един момент, колкото повече вие се карате, толкова повече тя ще расте и толкова повече тя ще започва да се оформя като мощна енергийна същност, която в един момент ще придобие съзнание. Тя ще живее във вашето енергетическо пространство и тя ще иска от вас вие да се карате, защото тя с това ще иска да се храни, тя иска да оживее. По този начин, между вас и всички хора, с които ви общувате, особено в тесните връзки, където са любовни, романтични отношения, където са кърмичните отношения с нашите деца, с нашите родители, там вие имате отговорността за това какъв тип енергийни съставляващи на връзките създавате, тази енергийна същност, която се образува от общуването между хората
И затова каква ще бъде тя? Ако тя е създадена в любов и хармония, тази същност, то тя ще расте и ще иска от вас вие да й давате любов и хармония, защото от това е създадена, това е нейното гориво, тя с това се храни. И обратно по същият начин, когато се живее в скандали, в препирни, в сложни, трудни отношения, енергийната същност е негативна. И когато говорим за очистване, вие всъщност, когато започнете да правите това очистване от 24 до 31 декември, с цялата тази чистка вие ще очиствате дома и пространството си от такъв тип негативна енергия. Моля да ми дадете една обратна връзка в чата. Това, смисъл, обясних ли го достатъчно ясно, детайлно, за да бъде разбрано? Вие не просто чистите физически дома си. Разбирате ли от какво ще го чистите и защо е нужно вие да бъдете в хармонично състояние? Защото вие не можете, чистейки, да зацапвате, все едно да натопите кърпата в една вода пълна с сажди и да си мислите, че чистите прага, прозорците. Не, вие ще го зацапате още повече. Тоест, ако се случи, има такива случки и ситуации. Добре, момичета, радвам се, че се разбира. Това е идеята на тези вебинари. Всичко, което обясняваме и говорим, да бъде обяснено така, че не да бъдат просто едни думички, не да е нещо, което Бефрея разказва там някакви неща, има точно какво беше, трябва сега да си пусна записа, за да разбера. Тоест, ако вие в момента сега всичко разберете и то остане, потъне във вас, това значи аз съм се свършила работата и вие сте го разбрали. То от вас повече не може да излезе. То заляга във вас като знание, като разбиране и вие ще си го носите със себе си и дори така ще се държите напред във времето. Дори можем да кажем, че на такъв тип обучение ние по някакъв начин ви помагаме да конструирате съзнанието си да мисли правилно, за да можете да... Да, добре, радвам се. Така. Тоест, има ситуации и случки, понякога имаме в домовете си мъже, които са достатъчно незрели, вие сте го предупредили, вашият мъж сте му казали, слушай тук, бях на един вебинар, хората обясняват, казват, че ще е добре за нас, да имаме благоденствие, хармония в дома, да спрем да се караме, да имаме по-добри резултати, да сме по-хармонично семейство. Трябва да направя тук едно почистване на дома. И съм се заела тази година, ще направя едни новогодишни ритуали. И да речем, вашият мъж е против тези неща, или не ви подкрепя, или е достатъчно така неразумен и незрял. И точно в този ден, в който вие сте се подготвили да направите това почистване, вашия мъж ви спрята един скандал и вие сте вътрешно тъжни. Да? Вие се чувствате по някакъв начин дори обезсърчени. Може да си кажете, бе, какви ритуали ще правя аз? Виж какво се случва точно в деня, в който искам. Това не бива да ви пречи, момичета. Вие, щом сте стъпали на този път и искате да очистите дома, още повече, щом като в деня, в който искате да направите очистването и да започнете с ритуалите, вашия мъж прави скандал, това е още един огромен белег, че вие се нуждаете от това почистване. Какво правим? Стоим индиферентни, не се ядосаме на нашия мъж, защото ние го познаваме, ние знаем, че той е такъв, като характер, сложен, труден човек. Стоим индиферентни, не се ядосваме, молим нашият мъж просто да излезе от дома, да си намери някаква задача, работа, ако трябва му даваме задача, иди да напазаруваш на тези 4 магазина. Достатъчно доволно време, в което вие ще останете самичка вкъщи и можете да си направите самото почистване. Тък му няма да сте близо един покрай друг, няма да се драчите допълнително, той ще се извентилира главата, ще се проветри по някакъв начин, ще се върне по някакъв начин различен, по-спокоен и вие ще си направите почистването. Така. Затова ние сме в хармонично състояние с позитивна настройка, влагаме нашето магическо намерение ние да се избавим от всичко това, което ни пречи, което не е добро. И какво говорим? Ако трябва да ви кажа аз как правя самото почистване, чисто и просто, докато почиствам, докато там пускам проксмокачка, обирам някакви неща, подреждам гардероба, всякакви неща, просто говоря и казвам, че искам да се отърва от еди си какво, от другото, от болести, от незгоди,
Ам, Няколкократно изговаряте това, от което искате да се отървете. И докато го казвате, то е с намерението иди си, нямам нужда повече от теб. Да? Това е вашето намерение. Вие му казвате то да се замине. Можете да ползвате, ето примерно тази фраза, която сме ви дали тук. Всички незгоди и тъга, главоболие, неплатени дългове, празното портмоне, нещастие, скандали, викове, разправи, задължения. Всичко това си отива. Аз повече не го искам в дома си. Докато правите самото почистване, то може да трае, в зависимост от това колко в детайли ще влезете, колко точно ще почистите. Отделяте 12 вещи, които повече не са ви нужни и които ще използвате за провеждането на обряда на 31 декември. Това ще бъдат някакви такива малки предмети. По възможност е добре да са свързани с проблемите, които вие изпращате и които сте имали през годината. Например, може да бъде стара рецепта, купили сте някакви лекарства, т.е. нещо сте боледували. Или дошъл е там някакъв фиш глоба за нещо и вие сте я платили. Може да сложите тази квитанция. Ксерокопие от решението за развод. Всякакви такива сложни, трудни казуси. Ако за нещо много сте харчили, е такъв тип неща, които по някакъв начин са свързани с трудностите, през които сте преминали. 12 такива предмета трябва да отделите. В една турбичка ги слагате, за да не ги разбъркате с други предмети, и тези 12 предмета вие ще изгорите на 31 декември. Малко по-късно ще ви разкажа как и по какъв начин. Тоест, това трябва да са неща, които горят. Ако така оставяте свеща да изгори до край, хубаво е да оставите да изгори до край, въпреки че тук имате написано, ако нямате такава възможност, може да изгасите, но аз винаги я оставям да изгори до край, тъй като това е сериозна енергетическа чистка. И самата свещ тя ще е попила в себе си, така че просто я оставете. Ако имате нужда да излезете от дома си след почистването, свеща да остане да гори, обезопасете я. Примерно може да я сложите в, както е в подсвечника, в една голяма метална кутия, някаква, примерно тези, дето продават сладки в тях. Цялата кутия слагате в нея алуминиево фолио, е завита. Слагате вътре свеща, някъде в мокро помещение или долу на пода, където имате, да не е паркет, примерно теракот, достатъчно обезопасено и спокойно може да излезете от къщи навън. С всички тези ритуали, за които говоря, ще имате палене на доста свещи. Добре е да се съблюдават такива противопожарни правила. Така, това ви е един ден, в който вие правите тези две неща, т.е. голямата уборка, почистването на дома и отделянето на тези 12 предмета. Само секунда, момичета, и сега идвам.
Така, какво се случва от там нататък? Следващия ритуал, който имате да направите е на 31 декември. Сега, всичко това, което ви разказвам тук, го имате описано като текст в презентацията и когато решите да правите тези ритуали, преди 31 декември е добре да си набавите ето тези неща, които са като необходими материали. И ние с нашите курсисти надълго и на широко го обясняваме и го разискваме това, но когато се набавят неща, които ще ползвате в магически ритуали, те трябва да бъдат купени по законите на магията. Какви са тези закони? Това означава, че когато се набавяте необходимите материали, трябва да излезете от дома си в мълчание, отивате до магазин, купувате даденото нещо, без ресто, без да взимате ресто и се прибирате в дома си в мълчание. Така по този начин се купуват предмети, с които се правят магически ритуали. За хора, които са доста начинаещи, това може да изглежда сложно, трудно, дори невъзможно, защото не могат да си представят как ще влязат в магазин, ще мълчат, ама как ще кажат на продавачката. Има много начини, по които могат да бъдат набавени по този начин предметите. Ние с Манон, на нас често не се налага, когато правим всякакви магични ритуали. Може да се напишете на едно листче какво ви трябва и да го покажете на продавачката. Можете просто да влезете и да си имате списък, да си вземете нещата, да стигнете до касата, да платите, да сте си приготвили парички или може да платите с карта. Да се усмихнете, просто да кимнете едва забележимо и да си излезете от магазина. Днеска просто не сте в настроение или не ви се говори с никой или не се чувствате достатъчно добре, за да общувате. Може пък нещо да сте се разболяли. Хората и да обърнат внимание на това. Това ще бъде нещо инцидентно, за да си купите нещата. Докато вървите по пътя към магазина и се връщате наобратно, не разговаряте с никой, без значение кой ви звъни по телефона, без значение колко е спешно. Тези неща трябва да се спазват, тъй като това са такива древни стари правила. Магията обича тишината. По същия начин, както когато правим всякакви магически ритуали, ние за тях не говорим. Не бием камбана. Аз правих ритуал за еди си какво. Ние си знаем какво правим. Щастието обича тишината. Така. И за въпросният ритуал на 31 декември, обряд за защита, на вас са ви необходими 3 свещи, които трябва да са восъчни, тип църковни, които да горят от 30 до 40 минути, просто от по-дебелите свещи си вземете. Не е задължително да ги купите от църковен храм, може да бъде от църковен магазин или там някой магазинче, което продава восъчни свещи. Въпросът е тук свеща да бъде восъчна, защото восъка има тази способност да убира негатив. Съд, в който да изгорите лист хартия, някаква там огнеупорна купа, алпака или някаква. Продават най-различни в магазините за посуда. Намерете си нещо, което да е огнеупорно, в което да изгорите хартия. Кибрид ви трябва и 3 икони. Икона на Николай Чудотворец, на Исус Христос и на Света Богородица. Сега, някои от вас може да си ги имат тези икони. Ползвайте си ги. Може да са наследство от вашата майка, от вашата баба, може да са там в рода да се предават, още по-хубаво. Ако нямате тези икони, може да си ги купите. Ако и това нямате възможност да направите, просто може да разпечатате, пишете в Google съответно имената на самите икони, виждате самите образи, разпечатвате ги. Ние тези икони ще ги ползваме като портали, да? За да можем да запалим свещичка за всеки от тези
свети за Исус и да си направим самия ритуал. Тоест, можете и да ги разпечатате. Имаме курсисти, които работят с такъв тип копия и ритуалите им се получават прекрасно и чудесно. Само секунда. Така. Поставяте иконите пред себе си, т.е. ще работите на някакво там защитено пространство. Хубаво е да сложите някакъв плат, като някакъв плащ, да не е директно върху масата или върху бюрото, на което работите. Ако сте работещ езотерик, олтар, на който работите. Поставяте иконите пред себе си, разполагате ги, запалвате свещичка пред всяка една икона и на този лист напишете всичко неприятно и негативно, което сте преживяли през изминалата година. Няма значение колко ще бъде дълъг или кратък този списък. Просто напишете всичко, което за вас е било неприятно и негативно. Пишете с химикал, с молив, с каквото решите, с каквото имате. Изчаквате свещите да изгорят напълно и изгаряте самият лист. Изгаряте го вътре в тази купа. Благодарете на висшите сили със свои думи, т.е. благодаря на висшите сили на Вселената, там може да назовете на Исус Христос, на Николай Чудотворец, на Света Богородица, благодаря за помощта, благодаря за подкрепата, благодаря, че ще премахнете от живота ми всичко това там, назовавате каквото сте написали на самият лист. Тоест, благодарете на висшите сили със свои думи и погребвате пепелта в земята, може в саксия, която имате в дома си, в която отглеждате цветя. И това очистване е нужно, за да преминете в новата година в обновено състояние. Тоест, тук имаме веднъж, вие направихте вече ритуал с думи, докато чистихте, назовахте от какво се отървавате. Тук с подкрепата на светиите и с благодарност от ваша страна към висшите сили, вие изгаряте енергетически всичко това, което сте написали, запечатали. То е приело форма. Когато сте го написали на листа, вие го изгаряте и го погребвате. И това е начин, по който вие казвате, това нещо повече го няма в дома ми, аз го изгорих и то повече не съществува в дома ми. Така. След това изгаряте всички тези 12 предмета, които отделихте, когато правихте почистването предното. И докато самите предмети горят, намерете си начин. Вижте, преценете самите предмети, колко време ще горят, колко са големи, къде да ги запалите, да не направите някаква димилка вътре в дома си, може да е някъде на открито, там двор, ако имате. Не е добре да се отдалечавате много и от дома си. Вижте, преценете, хубаво е да отворите прозорец в пространството, т.е. в дома си, ако ще горите. Докато горят самите 12 предмета, вие произнасяте 12 пъти думите. Старото си отива, новото в моя дом идва. 12 пъти просто произнасяте, докато горите тези предмети. Докато тези 12 вещи горят, вие съзерцавате пламъка и си представяте как старото си отива, за да направи място на новото. Най-силно работи тук визуализацията, защото вие можете да мислите за това, какво искате да ви се случи през новата година, да мислите за своите желания, може да ги виждате как се случват и как се сбъдват, да си представите как бихте се чувствали, ако те се сбъднат и общо взето да се потопите в тази картинка, така вие строите нова холограма на събитията. През този ден вие трябва да заявите на висшите сили вашите желания и по този начин вие ги заявявате. Докато 12 стари предмета горят и вие за трети път изгаряте всичко това, което
не искате повече да е в дома ви, вие каните новите събития да дойдат в дома ви. А, така. Оттам нататък продължавате с очистване на дома с стихиите. Това се случва на 31 декември. На 31 декември се очертава доста заед ден. Има доста задачки, завършени от към ритуали и се знае, че има нужда да се подготвя новогодишната трапеза. И човек наистина е така достатъчно заед и ангажиран. И случвало се, имало е хора, които на предни представяне на тия ритуали казват: абсурд, няма как да успея, аз имам да направя един куп неща, там ще приготвям вечеря, не знам какво ще правя, питка ще меся, примерно баница ще правя за тези от вас, които ще празнуват в къщи. Няма как да направя всички тези ритуали, абсурд, няма да ми стигне времето. Повярвайте ми, момичета, Манон толкова години правим тези ритуали, винаги ми е стигнало времето за всичко. И питка съм умесила, и баница съм направила, и вечерята ми е готова на време. В 8 часа моята вечеря е сложена на новогодишната трапеза, защото там има друг обряд, който да се направи и да се чете там заговор върху самата маса. Човек, ако е организиран и има мотивация, има желание, може да направи всичко. Тоест, какво е очистването с стихиите? Първо, стихиите са 4. Имаме огън, въздух, вода и земя. И с този ритуал за очистване с стихиите се дава защита за цялата година с помощта на висшите сили, защото тук имаме заговори, които се четат. Първо очистваме с стихия вода. Това означава, че жилището трябва да бъде проветрено. Взимате една кофа и наливате малко вода в нея. Съответно, тя трябва да бъде чиста, т.е. там да не е имало стирка някаква, с която сте обирали пода. Може да си вземете нова. Наливате вода в нея, взимате една кърпа за почистване, някаква там микрофибърна, не знам, хавлия, на каквато имате в дома си, и прочитате над водата с по-висок тон следното наговаряне 12 пъти. Тоест, хубаво е самата кофичка с вода да бъде непосредствено пред вашата уста, където ще говорите, защото думите е хубаво да отиват директно върху водата. И какъв е заговора, който ще прочетете 12 пъти? Да, има ли желание, има и начин. Много правилно, Вили. Точно така. Още повече има смисъл в тези ритуали да се правят, защото те наистина дават много големи резултати. Така, самият заговор, който се чете, така с един по-висок тон, хубаво е. Те самите ритуали, докато ги правите, те ще ви донесат изключително много настроение, момичета. Представете си, ако никога не сте се занимавали с такова нещо и се захващате да правите такива ритуали, първо ще се усещате и ще се чувствате вкъщи като вещица, като жена, която е веща, като жена, която може да направи неща, като жена, която може да промени наистина живота си, нейното, на семейството си. Чистя, подреждам, ще поканя нови неща в дома си. Аз правя, аз мога, аз имам магическо намерение. Това само по себе си е достатъчно вълнуващо. И общо взето, това, което са споделяли хора, които са правили ритуалите, казват: чувствах се в стихията си, чувствах се толкова силна, повярвах си в Рея, повярвах си, че наистина мога. И това е много, много важно, тъй като това е начин, по който човек първо повишава вибрацията, второ влага магическото си намерение, трето работи с изключително древни ритуали. Тоест, начитате на водата. С първия път, с Господния час, застанете всички светии на помощ на целия дом и Божиите раби, произнасяте имената само на тези, които живеят във вашия дом. Света Покровителнице, Света Богородице, пристъпи, помогни, Света Божа Майко, по ливадите ходеше, роса събираше, плътта мокреше, в ключалките изцеждаше, кладенците пълнеше. Вода, водица, Богородице, ти изчистваш горите, изчистваш планините и долините, очисти моя дом, измий го. Изнеси всичко причиняващо вреди, всички зли помисли, волни и неволни,
които хората са донесли със себе си или ние сме оставили тук. Това е заговорът, който прочитате 12 пъти. Когато четете думите плътта мокреше, мокрите самата кърпа във водата. Можете просто да докоснете водата с нея, лекичко да я намокрите, може целия да го потапяте, както усещате. Тоест, вие сте заредили енергетически водата. Защо 12 пъти го четете? Защото са 12 месеците в годината. И вие, след като вече водата ви е наговорена, кърпата също, тръгвате из жилището и символично бършете, докато произнасяте 12 пъти с висок тон следното наговаряне. Измивам от ъглите, измивам от стените, измивам от тавана, измивам от прозорците, измивам от вратите, измивам от праговете, измивам от всички греди. Мия измивам, дума изменям. Аз с думи, Господ със силата на Светия Дух. Амин. Докато произнасяте тези думички, измивам от стените, това означава, че с кърпата така, натопена във вода и изцедена, ще трябва да минете и да почистите стените на домовете си. Измивам от тавана. В този момент, в който го казвате, може просто да хвърлите кърпата нагоре, за да докосне тавана и ще се върне обратно в ръцете ви. Измивам от прозорците, ще минете през някой прозорец или там всички в дома. Измивам от вратите, ще минете през вратите на домовете. Тоест, това, което назовавате, в момента вие го почиствате. Така. Там нататък имате почистване с стихия огън. Запалвате свещ и започвате да се движите из цялото жилище. Движите се по часовниковата стрелка. Започвате от входа на жилището, там от входната врата. Вървите по часовниковата стрелка, обикаляте, стигате отново до входа и отново започвате. Така правите кръгове из цялото жилище и четете тихо със спокоен глас, носите свеща в ръце и четете тихичко, ето така, тихичко, съвсем тихичко, по този начин. Да, с такъв глас, такава интонация. 12 пъти следното наговаряне. Господи, помогни, свещена сила на огъня, от мръсотията ме изчисти, дай ми светлина, сила и своята защита. Гори огън, огню ясен, горете мои нещастия, разгаряйте се, изгаряйте до пепел и отлитайте с дима далече, и не се връщайте при мен, нито на прозореца, нито на вратата, не чукайте, не молете. Когато огъня стихне, ще си отидат моите беди. Когато пепелта се нареди, така ще се наредят и парите в моя дом, и няма да е по друг начин. Ключ, катинар, заключвам. Амин. Произнасяте този заговор 12 пъти и след това оставяте свеща да догори на масата в кухнята. Обезопасете около нея и тя ще се догори там самичка. Следващото очистване е с стихия въздух. Запалвате ароматна пръчица, може да бъде тамян в някакъв съд и започвате да се движите, обикаляте жилището по часовниковата стрелка и произнасяте 12 пъти следното наговаряне с много тих глас, но не шепнешком, т.е. още по-тих, отколкото с стихия огън, но не и съвсем да е шепнене. Ще изляза аз, раба Божи, казвате вашето име. Благославяйки се, ще се прекръстя. Прекръствате се. Ще изляза от двора. Ще изляза на широката улица, ще застана. С лице на изток, на Бога угодно. Първия вятър към мен идва, втория попътен, третия огън, четвъртия духовен. И продължавате да четете 12 пъти следното наговаряне. Значи това се чете веднъж,
След това 12 пъти четете ето този заговор. Ветрове, вие ветрове, както вие служите на Христос, така послужете и на мен, раба Божий, казвате вашето име, да се отрека. На Христос се моля, Господи Исусе Христе, единородни сине на безначалния Твой Отец, отвори очите на помрачената моя душа, за да те видя и аз Теб, Твореца и Бога мой, приемайки цялото мое окаяно същество, цялата моя низост, ми показваш цялата своя светлина, светлината на света и ще ми дадеш да позная Твоята любов към човека. Дайте ветрове към моя дом, всяко добро и благо и богатство. Господи, благослови целия двор и прак. Нека бъде моето злато с Бога богато. Амин. Този заговор се чете 12 пъти, докато обикаляте дома с ароматна клечка или тамян. И последното очистване е с стихия земя. Не, минава се и през баня и туалетна, минава се през всички помещения. Абсолютно навсякъде в дома, не ги изключвате. Можете да работите и със светена вода, но тук в случая вие самата вода я наговаряте, т.е. вие я програмирате, така че не е нужно да бъде светена. Просто си взимате някаква вода от водоизточника и вие си давате програма с това, с което ще я наговорите като думички. Именно, Манон пише, озвучавам. Църквата казва да не се минава през баня и туалетна, ние езотериците не го спазваме. Бисерка пише, наричанията, откъде можем да ги прочетем. Ами аз, момичета, точно това правя. Аз ви показвам всички наричания и ви ги чета. Те са написани ето тук в презентацията. Ще ги имате написани, можете да си ги разпечатате или да си ги напишете и докато вървите там с свеща, с ароматната клечка, си държите си самия файл, който сте си разпечатали и четете. Да, ще ви дадем файл за разпечатване, да. Благодаря, Манон. Моля. Всичко така го направете, че да ви бъде удобно, да няма напрежение във вас. Тоест, подготвили сте си всичко, взели сте си нужните материали, имате си свещичка, имате си разпечатан самия заговор и си вървите съвсем спокойно из дома, обикаляте и си четете самия заговор и си гледате от листа. Никой не е казал, че трябва да се учат тези заговори. Абсолютно спокойно си ги четете. Така. И последното очистване е с стихия земя. Какво е това, което се прави? Взимате в ръка почва от градината или от ваша саксия в дома ви и произнасяте над тази земя следното надговаряне 12 пъти шепнешком. Света Майко Земя, на помощ ела, на мен Божия раб, казвате си името, помогни. Всичко лошо вземи и завинаги погреби. Всичко лошо, което съм извършил, волно или неволно, всичко лошо, което съм си помислил, всяка болка и мъка, които съм причинил на близки приятели, на врагове и неприятели, всички грехове и прегрешения, както ти прощаваш на мъртъвците, изчистващи всички грехове със смъртта си и влизащи в новия живот без грехове. И моля те, Господи Боже Исусе Христе, и моля Светата Богородица в чест на Рождеството на Христос, и Свети Николай, и всички ангели, и месеца ясен, и красивото слънце, елате
да помогнете да си простя и да простя на всички други хора. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Когато произнасяте Амин, се прекръствате, връщате почвата в градината или в саксията. По този начин сте направили очистване и защита с всички 4 стихии. Следва наговарянето за защита. Много е важно да се прочете в 8 часа, за да сработи, т.е. може да е 8 без 10, може да е 8 и 10. Гледайте да не се отклонявате от самото време. Така. Четете самата молитва. В името на Отца и Сина и Светия Дух прекръстваме се. Милостиви Господи мой, бди през новата година с мен, изпрати за мен и моето семейство кораб с добро, злато и сребро, благослови ни с мир и тишина, благослови ни никога да не се разделяме с теб, добри ангели, свети архангели, цялото небесно семейство, не разрешавай да пострадаме през новата година, нито от заболявания, нито от беди, нито от огън, нито от вода, цялата нова година, Господи, спаси ни, съхрани ни и ни защити. В името на Отца и Сина и Светия Дух прекръстваме се вовек и веков. Амин. Така, това е наговарянето за защита на вашият дом. Имате още един обред, който се прави за богатство и отново се прави на 31 декември. Това, което правите, е да съберете банкнотите и монетите, които имате в къщи на куп. Не, трябва да сте си в къщи. Всички тези ритуали се извършват в дома, Диана. Така. Обряд за богатство. Събирате банкнотите и всички налични пари в домовете си. Сега, в наши дни много хора правят и се разплащат с карта. Хубаво е за самия ден да изтеглите някакви парички, да ги имате в брой налични, за да можете с тях да направите самия ритуал. Просто ги слагате на едно място. Може да имате там, ако не е общ бюджета, да вземете ваши, на мъжа ви. Ако е общ бюджета, просто взимате някакви пари, ги слагате и четете на тях следното наговаряне. Новата година се ражда и расте, което расте и живее, се множи от слънчевата светлина и от луната. И моите пари ще растат със всеки месец. Новата година от януари, от февруари, от март, от април, от май, от юни, от юли, от август, от септември, от октомври, от ноември, от декември. Растете, множете се, добавяйте се. Мен, казвате вашето име, ме обогатявайте, към мен идвайте, да бъде. След това една част от тези пари връщате в портмонето си, другите може да върнете на местата им там, където са стояли, в сейф, касичка и така нататък. И това ще бъдат всички пари в дома налични, са наговорени те да носят богатство. Те ще призовават към себе си други парички. Така. Изпращаме проблемите от старата година. Отново се провежда на 31 декември, независимо по кое време на деня. Необходимите материали тук. Трябва ви календар от изминаващата година. Трябва ви черен конец, черен химикал или маркер, черна свеж, която да не е голяма, понеже е желателно да изгори напълно, и дребни монети. Тоест, ако сте имали календарче, което сте носили в себе си, в дамската си чанта, такова мъничко, или сте имали календар, който е стоял някъде в дома, на който сте си гледали там дните, отбелязвали сте някакви неща, такъв тип календари можете да ползвате. На мен ми се е случвало да не съм имала календар, нито в дома си, нито в себе си. И за да мога да си направя ритуала, това, което правя, влизам в интернет, пиша календар за съответната година, примерно там 23-та, излизат
най-различни конфигурации на календари. Разпечатвам си го и това е вариант, с който да се спасите. Разпечатвате го и с този календар ще работите. Да, вие сте магове, вие сте вещици, влагате вашето магическо намерение и казвате, че в този календар се съдържа всичко това, което е било през всичките месеци на изтичащата година. Съответно, този черен конец също трябва да бъде купен по законите на магията. За всички тези ритуали имате някакви неща написани и вие ще ги имате в файла, т.е. преди да започнете да правите самите ритуали, е хубаво да си ги набавите. Черна свещ, ако имате такава цилиндрична, голяма, тънка имам предвид цилиндрична, можете просто да я щупите на две, на три. Много лесно се чупят на ръба на масата или там на някакъв плод. Просто да натискате леко, тя се чупи и трябва да разрежете самия фитил, за да не бъде голяма. И дребни монети ви трябват, защото тук ще дадете откуп. Така, какво се прави? Запалвате черната свещ, взимате календара и произнасяте върху самия календар. Аз, казвате си името, освобождавам себе си и семейството си. Тук назовавате всички членове на вашето семейство, независимо дали живеете заедно или не. Мъжа ви, децата ви, родителите ви, братя, сестри, всички, които са по права линия. Съребрена не, там братовчеди не. Тоест всички членове на семейството прякото. От проблемите на изтичащата година януари, февруари, март, април, май, юни, юли, август, септември, октомври, ноември и декември, и докато споменавате името на дадения месец, вие го ограждате в календара с черния химикал или маркер. Просто с кръгче ограждате самият месец. След това взимате черният конец, оставяте една достатъчно дълга част от него да виси и хващате там, т.е. оставяте да виси и хващате там, откъдето вече започвате да намотавате. Вземете някаква хартия, която да бъде под формата на квадрат, някаква по-твърда, върху която ще намотавате черния конец и започвате да намотавате 6 пъти напреки, 6 пъти напречно, 6 пъти напряко и 6 пъти напречно, така че да се получи кръст върху тази хартия. Стефи пише, ако чакаме бебе, то брои ли се за член на семейството? То се брои, но то още не се е родило, така че достатъчно е да споменете името на майката. Тя го носи, тя ще бъде защитена от висшите сили. Не можем да назовем бебето, защото то още няма име. Добре. Така, намотавате този черен конец върху този квадрат хартия, някакъв по-твърда хартия, за да можете да не ви се смачква в ръцете. И когато сте готови, измъквате самата хартия и завързвате двата края, т.е. едната страна имате висящ край на черния конец, от другата страна също ще имате висящ край. И завързвате двата края така, че кръста да не се разпадне. Тези висящи краища на конеца завързвате 12 възела. И докато правите, това е много интересна, самия ритуал от възловата магия. Ние с Манон много обичаме магия на възлите и много често работим с нея. Какво правите? Докато вързвате първия възел, казвате, първия възел завързах от себе си, казвате вашето име. Примерно, първия възел завързах от себе си Фрея и от своето семейство проблемите отвързах. Вързвате втори възел. Втория възел завързах от себе си Фрея и от своето семейство проблемите отвързах. Трети възел завързах от себе си Фрея и от своето семейство проблемите отвързах. И така, четвърти възел завързах, пети възел завързах. 12 пъти произнасяте този заговор. Ето ги, 12 пъти.
Първия възел завързах от себе си, името, от своето семейство, проблемите отвързах. Всеки път завързвате и казвате, че отвързвате проблемите от семейството си. Просто 12 пъти произнасяте това изречение. То се получава като мантра, като много, много силен призив за всичките 12 месеца. И това е изключително мощно наговаряне. Накрая, след като сте свършили, изгаряте календара, изгаряте и черният конец, който сте завързали под формата на там, сложили сте го във формата на кръст и имате 12 възела, изгаряте календара и този черен конец и отнасяте пепелта на кръстопът. Кръстопът означава път, на който се пресичат пътища. Хвърляте самата пепел на самия кръстопът, може да е някъде по-надалеч от дома ви. Самия вятър ще разпръсне пепелта. Хвърляте на самото кръстовище 3 монети и казвате платено е. Тоест, излизате от дома си в мълчание, носейки пепелта, хвърляте пепелта на кръстовище, казвате платено е, хвърляте 3 монети, които сте си приготвили в ръчичка и се връщате в къщи без да се обръщате повече назад и без да говорите. Няма значение, че някой ви срещнал, ама съседка, ама свекърва ви. Не говорите. Ако проговорите, ритуала ви няма да сработи. Това означава, че трябва да се направи наново. Така, дори да срещнете познат, го подминавате. Сега, повярвайте ми, момичета, толкова пъти, когато правим чистка, примерно, там, да, правили сме руническа чистка или някакъв ритуал за очистване на някакъв негатив или черномагичен или черногробищен, няма значение. Всеки път, след като правим чистката, ние трябва да излезем в мълчание и да изхвърлим остатък от самата чистка, от пепелта, от восъка и ние отиваме до контейнера в мълчание. После отиваме, носим дарове. Да, слагаме ги. Говоря принципно, когато правим някаква чистка. Тук нямате дарове. Тук хвърляте монети. При чистка винаги се плаща, за да могат духовете да дойдат да отнесат негатива. Вселената се грижи за нас. Повярвайте ми, налагало ме се посред бял ден, 2 часа на обяд, да трябва да изнеса негатив, който съм изгорила и да трябва да хвърля монети на кръстовището. Обикновено 2 часа на обяд навън по улиците е гъмжилка от хора. Точно в този ден, точно когато аз трябва да изляза, мен Вселената и вижте сили ме пазят. Точно тогава в този диапазон е мъртвило навън и няма никакви хора. Никого не срещам по пътя си и общо взето дори да трябва да отида да напазарувам, да купя някакви неща в мълчание, не срещам хора, тъй както друг път ще срещна поне 10 човека, които познавам. Така че вярвайте в това, вярвайте, че така както може да си поръчате място за паркиране, тези от вас, които го правят и наистина винаги ще имате, когато го поръчате по същия начин, когато ви трябва да излезете и да свършите нещо в мълчание, няма да срещнете хора. Така, следва наговаряне за защита. Това се чете вечерта, когато масата вече е отрупана с ястия, т.е. всичко, което вие сте готвили, приготвили през самия ден, вие го слагате на самата маса. Не е задължително да е всичко, но някакви ястия трябва да има сложени. Ядки, примерно, мезета някакви нарязани. Така, трябва да има храна на масата и четете на самата маса. Понякога може да се случи вече гостите да са дошли там, с които ще празнувате заедно. Може да имате едно притеснение. Ама аз как ще го направя този ритуал? Хората как ще погледнат на мен? Спокойно може просто да им кажете, аз имам тук една традиция, която е дошла още от баба ми, от майка ми и вечер, е така на Нова година, аз чета на масата, казваме ние вълшебни думички, с които всички да се чувстват добре и щастливи, да имат позитивни емоции и просперитет през годината. Добре дошли сте да чуете. Да? Няма нужда да обяснявате на хората, че правите такива и такива ритуали или че сте се заели с такъв тип дейности. Просто да успокоите хората, защото има хора, които се притесняват, които се плашат. Тя тук сега какво върши? Хората непознатите неща ги приемат с знак повишено внимание и тревожност. Да?
Може да си кажат, аз тук от тая храна няма да ям, какво чете тук тази жена. Просто им кажете, те и самите думи са достатъчно благи, няма нищо притеснително в тях. Кажете им, че просто това е благословия на самата маса. И какво четете? Господи Боже, на всички видими и невидими творения, Творец и Създател, създал времето и годините, благослови започващата днес нова година, която ние броим от Твоето раждане, Господи Боже. На всички видими и невидими твари, Творец и Създател, сътворяващ време и години, сам благослови започващата днес нова година, която ние броим от Твоето превъплъщение за нашето спасение. Позволи ни да изживеем цялата година и много след нея в мир и съгласие с ближните си, укрепи и разпространи Светата православна църква, която Ти сам основа, и спасително жертвайки своето тяло, и с чиста кръв си осветил, нашето Отечество извиси, съхрани и прослави дълголетие, здраве, изобилие от земни плодове и добър въздух ни дай. Мен, грешният Твой раб, казвате своето име, всичките ми роднини и близки мои и всички благоверни християни, както истински наш върховен пастир, защити оградите и по пътя на спасението утвърди, че ние следваме по него след дълговременен и благополучен в света, благополучен живот в света на семейството, достигнали Царството Твое небесно и удостоени с вечното блаженство с Твоите светии. Амин. Четете веднъж на самата маса. Това е благословия. Така. Започнали сте вече да си празнувате новата година. Там хапнали сте, пинали сте, поздравили сте се и в 0 часа, като посрещнем новата година, заставате на прага на вашия дом с лице, т.е. излизате на самия праг с лице към вашия дом. Да? Стоите на прага, но не сте с лице към коридора или там общите части, самия вход, а стоите на прага с лице към вашия дом. И казвате, старата година си отива, успеха ще остави, на новата година ще го даде, а тя на мен, казвате вашето име, ще го предаде. Амин. Да, просто тези думички казвате в 12 часа. След което правим ритуал за богатство. Тук също ще имате неща, които трябва да си купите. Трябва да си купите пшеница. И правим следния ритуал за богатство. Пристъпваме нашият праг навън, обръщаме се с лице към входа на нашето жилище, като предварително сме смесили пшеница и монети в подходяща за целта купичка, т.е. една хубава голяма шепа пшеница, жито, заедно с монетки вътре, смесени. Тоест, излизате от дома си и влизайки отново, още с първата стъпка, която правите, прекрачвайки вашия праг на вашия дом, хвърляте с замах навътре от смесените монети, пшеница и монети, хвърляте ги на пода, т.е. излизате от дома си, влизайки с първата стъпка, гребвате от купичката една хубава пълна шепа монети и пшеница, хвърляте ги вътре в дома си, те се разпиляват навсякъде, вратите на съответните стаи е хубаво да бъдат отворени от коридора, могат да се потъркулят и да влязат притъркулят и да влязат в самите стаи и произнасяте следните думи. Зърното в зърно, работата в работа, парите в пари, всичко в моите ръце. Амин, амин, амин. Така, и по този начин вие сте направили ритуал за богатство. Пшеницата какво е? Това е благословия за дома. Всичко да расте, да се плоди, да имаме хляб на трапезата си, да сме... аз обикновено влизам с десния крак, левичарите сигурно влизат с левия. Така че Манон, мисля, че тук водещия крак, който е на човека, да? Който му е естествено. Водещ, да. Левичарите ще влязат с левия крак, освен ако не са си изработили навик да пишат с дясната ръка и да тръгват с десния.
Крак, да, моля. Така. Ам, Ако по някакви съображения не можете да пръснете пшеницата с монетите в антрето, в входния коридор на дома си, може да го направите в хола или във вашата стая. Тоест, тук ще излезете от дома си, ще влезете, ще преминете през коридора и може да пръснете пшеницата и монетите в хола или в друга стая. Да, ще направите просто повече крачки, за да влезете. Ако някой попита какво е това, просто може да отговорите, това е нашия дом и пшеницата и монетите ще се стоят там, където ние искаме. Това е наш ритуал за богатство. Ако в дома има деца или някой дойде на гости или някой от вашите гости започна да събират монетите, това е за добро. Не им казвайте нищо, нека да вземат, така че то ще работи и за вас. След 3 дни можете да съберете пшеницата и монетите. Прибирате монетите на подходящо място, не ги харчете. Те ще привличат към вас паричен поток през годината. Можете да сложите една или няколко монети в портофела си, но те трябва да са отделни от другите ви парички, за да не ги харчите. Това е вашият магнит за богатство. Аз обикновено даваме на мъжа ми, взимаме в моя портофел, така че не на децата си може да дадете. Самите тези монети може да използвате за други ритуали, които ще провеждате през годината. Ако гостът ти ги даде обратно, хубаво, това е негова воля. Решил дал обратно, не е проблем. Абсолютно нищо не казвате, не казвате на хората какво да правят. Всичко се случва естествено и спонтанно, както хората го виждат. След като е решил да ви го даде, вие го взимате в ръце и просто оставяте монетата на земята, там където ще си стои. Така, ако празнувате нова година извън вашия дом, можете да направите тези ритуали в момента, в който се приберете от дома. Тоест, тези ритуали, които са след 12 часа, можете да ги направите след като се върнете. Празнували сте някъде в дом на приятели, на заведение, отишли сте някъде в чужбина 3 дни, 5 дни, въпреки че това ще бъде сложно, ако решите да правите ритуалите след 31 декември, защото 12 дни започват. Малко ще бъде сложно, ако липсвате повече от дома си, но да речем някъде сте за самата вечер извън дома си, като се приберете, спокойно може да ги направите. Така, следва наговаряне за благословия. Това се прави в първия час след новата година, т.е. до 1 часа. Произнасяте следният заговор. Буря в морето вълни повдига, Богородица своя син Христос укрива, минават наблизо 12 девици. Млади жени, пита ги Господ, млади жени, къде отивате, минавайки покрай мен, какво носите в своите ръце? Носим ние 12-те месеца, януари, февруари, март, април, май, юни, юли, август, септември, октомври, ноември, декември. Благослови ме Боже и мен, казвате вашето име, за цялата година в името на Отца и Сина и Светия Дух и во веки веков. Амин. Тук самия текст можете да прочетете на ум, на глас, шепнешком, според вашето желание и възможности. И оттам нататък, през първите дни на януари имате възможност да създадете благоприятни условия за щастие, за успех, за хармония, благоденствие през цялата година, чрез редица ритуали, които ще ви дадем на тези от вас, които желаят да присъстват на платеният вебинар. Там ще ви дадем всички тези ритуали, които се правят в течение на 12 дни от 1 до 12 януари. Тук сега ще ви дадем и списъка, който с необходимите материали, които трябва да си набавите. Изключително магични са самите ритуали. Те са в много и най-различни направления. Сега ще ви разкажа. И за целта ще трябва да си подготвите специална кутийка или съндъче,
във всеки един от дните ще имате ритуал, който да правите, в някои дни повече от един. И в самия ритуал се приготвя един такъв магически талисман, който вие всеки ден ще слагате в тази магическа кутия. И на 12 януари се прави завършителен ритуал, в който всички тези 12 неща се подреждат по часовниковата стрелка. 12, 1, 2, 3 и така нататък. В средата се слага една хубава голяма свещ и се прави завършителен ритуал с всички тези талисмани 12, които сте си направили. И те се прибират в тази магическа кутия, където ще стоят цялата календарна година. Това е вашият магнит за хармония, за успех, за щастие, за богатство. И следващата година, преди да започнете наново с новите ритуали, се изхвърля тази кутия, част нещата се взимат, ще ви дадем специфични указания и се започва наново. Тоест, всеки път е така. Така, какви са материалите, които е важно да си приготвите за самите ритуали през всичките 12 дни? Сложен ви е тук самият списък. Няма да ви ги чета. Всичките имате нужда от дебела бяла свещ, чието горене ще бъде минимум 5 часа, свещник, кибрид, клечки за зъби, самата кутия, която трябва да си харесате, червен памучен или вълнен конец, който да не е по-къс от 50 метра, ножици, конци, игли, сол, дафинови листа, пакетче карамфил, 5 семки от ябълка, ще трябва да се разрежете самата ябълка, да вземете от нейната сърцевина 5 ябълки, там се прави един много интересен печат с восък, от вашият палец ще направите печат, като Соломонов печат, черен маркер, банкноти от 5 или 10 лева, минимум 50 метра, да. Да, просто отивате в кинкалерията и си купувате конец, такова голямо дълго челе с вълнен червен конец. Те са достатъчно дълги метри. Да, всичко това е написано, ще го имате като списък. Малко огледало, цветове от метличина, шишарки, хмел. Всичко това е лесно доставимо от там билкарник някакъв, от кинкалерия. Не е трудно. Копчета, 12 на брой с 4 дупки. Там има специален ритуал как и къде се пришиват. 7 монети с еднаква стойност. И съответно, всеки ден в тези 12 дни от 1 до 12 януари ще имате такъв очистващ ритуал, който се прави за самия ден. Запалвате голямата бяла свещ, гледате пламъка на свеща броите до към 30, за да можете да пречистите енергетиката си. Очиствате, да, в мълчание се купуват всички тези неща. Просто си правите един списък, тръгвате по магазините и този ден мълчаливо пазарувате. Или може да не успеете да купите всичко днес, утре, други ден. Да, купувате в мълчание. Очиствате дланите си в пламък. Знаете как измиваме самите длани в пламък. Позволяваме на ръцете, дланите и гърба на дланите да минат през пламъка. Движим ги достатъчно бързо, за да могат да се очистят, но не и да се опарим. И всеки път, след като завършим самият ритуал, казваме благодаря на огъня за очистването. Тоест тази голяма бяла свещ, тя ще гори всеки път, когато вие правите ритуали през тези 12 дни. Така, момичета, какви са тези ритуали, за които говорим, които ще получите, ако присъствате на нашия платен вебинар, който ще се състои на 17 декември, т.е. до момента ви дадахме безплатно ритуалите, които може да направите до 31 включително. Оттам нататък всички ритуали от 1 до 12 можете да получите, ако присъствате на нашия
платен вебинар. Той ще се проведе отново в 19 часа през платформа Zoom. Неговата стойност е 80 лева. И какви са тези ритуали, за които Манон ще ви разкаже надълго и на широко? Тоест, на 1 януари се прави ритуал за красота, за проявление на прекрасните наши личностни качества, за привлекателност и лична сила. На 2 януари се прави ритуал за богатство, за привличане на финансови потоци, доходи и имущество. Това е ритуал за пари, много мощен. На 3 януари се прави ритуал за самоусъвършенстване, за успешна комуникация с близките ни, социума. Знаем, че ние сме социални животни, ако не сме поставени добре в социума, в семейството, няма как да не се получават нещата. Тук работим за себе си. На 4 януари имаме ритуали за дом, семейство, отношения с нашите родители, деца, ритуал за привличане на подходящ партньор и създаване на семейство на тези от вас, които все още нямат. Ритуал за раждане на дете в семейство, там където детето е желано, но още не се случва. Тези ритуали са много древни, могат да бъдат усетени много емоционално, но Манон ще ви обясни по какъв начин може да преминете през стъпките, тъй като тук има специфики за самите ритуали, как се преминава. И тези ритуали наистина работят. И всеки от нашите курсисти, или там хора, които са присъствали на платени вебинари, масово имаме успех в това. Ритуал за привличане на подходящ партньор. Да, хората успяват и намират за себе си правилният човек. Спират да се лутат в някакви стари изживяни токсични връзки, в които нищо не се случва, обаче стоим и се крепим там, защото, видиш ли, имаме минало и не можем да се откачим от тези хора. Хората с тези ритуали успяват и намират за себе си правилния човек. Някои вече живеят заедно. На 5 януари имаме ритуали за себереализация и творчество, за намиране на удоволствия и развлечения. На 6 януари имаме ритуал за здраве. На 7 януари имаме ритуал за любов, за хармонично семейство, брак и партньорство, постигане на брак и партньорство или хармонизация на такива вече създадени. На 8 януари се прави ритуал за успех и късмет. На 9 януари имаме ритуал за следване на нашата мисия. На 10 януари имаме ритуал за кариера, бизнес, признание, социално положение. На 11 януари правим ритуал за изпълнение на желания и осъществяване на големи покупки, които искаме да направим през календарната година. И на 12 януари имаме ритуал за защита от неприятности и неприятели и завършителен ритуал, който казах, с всичките 12 талисмана. Няма сфера, която да не е захваната, няма нещо, което да не е включено. И наистина, всеки път, когато правите ритуалите, вие ще напълвате живота си, енергетическото си пространство, отваряте портали, врати за всичко това, което е написано и което ще говорите, то да дойде в дома ви. И така, това е, което аз имам да ви разкажа за днес на нашия безплатен вебинар. Добре дошли сте да участвате и на платения, ако имате такова желание. Той ще бъде доста по-дълъг, тъй като Манон ще ви обясни в големи детайли и подробности всеки един ритуал, как се прави. Тези всички ритуали, за които говорим, някои от тях са по-кратички. Някои отнемат буквално 10 на минути, други отнемат по 1 час да бъдат направени. Тоест от 1 до 12 ще си имате и ще си знаете в главата днес какво имам да правя. Днес имам да направя това, това и това. И си отделяте едно време, в което просто си правите самият ритуал за самия ден. Така, аз сега ще ви включа микрофоните. Ако разполагаме с тези неща от списъка в дома си, да, пак трябва да ги купите нови. Всяка година се пазарува за тези ритуали и се купуват нови неща. Какъв е смисъл във всичко това, Диана? Защото тези неща, които ги имате в дома си, те са попили енергетиката на дома. Да, те са живяли там и са попили всичко това, което се е случвало. Вие купувате нови, започвате нова година с нови неща, с свежа енергетика, внасяте нови неща. Т.е. не работите с замърсени предмети. Това е идеята.
Всяка година на мен ми остава по едно голямо червено челе, което е с вълнен конец, защото от него съм използвала еди си колко метра. Да, просто го ползвам за други цели, ако имам нужда някакви. Понякога се събират вече там да имате 3-4. По някое време може да м, дойде някакъв случай, в който да използвате самият конец. Но всяка година се купуват наново всички тези неща по списък. Така, пускам ви микрофоните, момичета. Ако имате въпроси, които да зададете, Манон, ако искаш нещо да кажеш, да допълниш, с удоволствие. Мога само, благодаря много, Фрея. Мога само да допълня за момичета, които не сте се занимавали с ритуали, не сте падали в такъв тип занимания. Може би така трудното, което ще ви бъде, да се купят в мълчание нещата. Факт е, че Вселената помага. Когато тръгнем с намерение да купим нещо в мълчание, обичайно ни се получава много добре. Да отидем, да си свършим нещата, да си избирайте големи магазини, там където няма да е една продавачката и да ви се налага да контактувате с нея. Големите магазини достатъчно вече ще са пълни с хора, тъй като предполагам, че пазарението и в България е започнало за празниците. Никой няма да ви обърне кой знае какво внимание, че не говорите, не сте поздравили и така нататък. Кимате, усмихвате се и толкова. Нещо, което тук, където ние живеем с Фрея, много трудно, наистина, изключително трудно. И Невъзможно направо. всеки път казвам на курсисти, тук, където ние живеем, е изключително трудно в мълчание да се отиде някъде, защото специфичен е острова, не е Испания, не е менталитета в Испания. Тук всички говорят на бебе мой, любов моя, прегръщате, целувате, това са непознати хора. И това е навсякъде и наистина е много, много озадачаващо, защо аз стоя с празен поглед и гледам, докато те ми пожелават 6 пъти прекрасна вечер и сладки сънища и не знам какво там още. И те И аз целуват и стоя те като прегръщат. да, и ме прегръщат и ме целуват това непознати хора в всякакви магазини, нали? И аз просто кимам, усмихвам се. Да речем, обяснението, че не говоря език, някак си за тях е разбираемо. Виждат, че не съм типично местен човек. Наистина, като проявите желание, в мълчание купуват се нещата. Другото, за което най-вече си пуснах микрофона, освен да благодаря на Фрея, е как се броят заговорите, когато правите даден ритуал. Тъй като на много от местата имате, прочетете това 12 пъти или там 9 пъти, 3 пъти и така нататък. Когато работим с магия, това е обичайна практика, да четем определен вид думи, n на брой пъти. И понеже не бива да броим съзнателно, т.е. съзнанието ни в момента трябва да бъде концентрирано върху това какво четем. И да визуализираме така какво четем, а не да броим колко пъти сме го чели. Има хитринки, такива вещерски, които мога да ви дам като подсказка. Можете да си вземете 12 клечки за зъби или 12 кибритени клечки и всеки път, когато прочитате заговора, просто или пускате, отделяте едната, ако ги държите всичките в ръце, всеки път при прочитане на заговора пускате една клечка и четете до момента, в който ръката ви се окаже празна. Това е обичайна практика, а съвсем обичайното, което пък ние хора езотерици ползваме, е така наречения вещерски възел или вещерска броеница. Какво представлява вещерската броеница? Тя е от обичайния антураж на хора езотерици. Присъства винаги на алтарите ни, тъй като, да не кажа винаги, но в огромен брой от случаите ритуалите изискват някаква повторяемост на думите. Това е един конец, една връв и навързвате възли на нея. Но в случая тук ще ви е лесно, тъй като да не бъркам, но мисля, че всички заговори са по 12 пъти. Да. Да, там където са по 3 пъти, да речем съзнанието лесно ги отчита 3 пъти, но мисля, че всички други бяха по 12 пъти. Направете си един такъв дълъг конец, там 30-40 см и си вържете 12 възела. Този конец го държите в ръката и на типа на броеницата, как се отброява броеница, премествате си пръста на следващото възелче, когато си изчетете текста.
И в момента, в който ви свършат възелчетата на самата връх, сте убедени, че сте си прочели точно заговора 12 пъти. Това исках да ви подскажа, ако не сте се занимавали с езотерика, като нещо помощно, което върши прекрасна работа. Благодаря, Фрея. Аз мисля, че за момента друго не се сеща. Давам думата на момичетата да попитат въпроси, каквито имат. Благодаря, Манон. Ако имате въпроси, момичета, за нещо, което не съм обяснила добре, как да се запишете за платения вебинар, просто може да пишете в Viber, в самата група, в която сте в момента, може да пишете: искам да се запиша за платения вебинар, и ние ще ви включим в друга група, където ще бъде платения вебинар, и там по същия начин в уречения ден на 17 ще публикуваме линк. По този начин можете. Добре, от всичко това, което разказвах, има ли нещо неясно, нещо, моля, нещо, което да ви стои като въпросче в главата, нещо, на което не сте проследили нишката? Аз искам да попитам, тъй като принципно сега това сигурно е стандартен въпрос, но повечето пъти ние ще пътуваме конкретно на 31-ви. Аз имам възможност да изпълня голяма част от ритуалите, но тези, които са вече за вечерта, няма как да се случат нещата в къщи. Ако ги пропусна, смисъл, проблем ли е това? Не е проблем, просто като се върнеш ще си ги направиш. Тоест, каква част от нещата ти ще си прецениш, зависи кога ще пътувате. Хубаво е да можеш да направиш, да сложиш някакви неща на масата, от там ядки, някакви неща, които имаш, да си наговориш самата маса, и това е последното. И след като се върнете вече след пътуването, останалата част, която е след 0 часа, може да си я направиш после. Добре, супер. Всъщност, не, мен конкретно ме интересуваше, защото защитата за дома реално се прави в 8 часа и това е всъщност конкретния проблем, защото в 8 часа няма как да сме си вкъщи. Манон, мислиш ли, че може да бъде изтеглено времето за защитата? Колко по-рано? Просто гледай другите неща да си ги спазила като последователност. Работим с намерение. Условни, да, има портали, има време, в което принципно трябва да работим, но по-добре да го направим по-рано или по-късно, отколкото изобщо да не го направим. С такава презумпция работим. В случай, точно преди да тръгнем го правим и така. Добре. По същия начин стои въпроса и с самолетите. Има хора, които примерно по ред причини в тези 12 дни, примерно от 1 до 12 декември, пропускат зададения ден. Или забравят, или имат някаква работа, или нещо там се случва и не могат да си направят талисмана. Отчитаме, че това звено просто, точно този ден, ще бъде тема, в която няма да можем пълноценно на 100% да си помогнем. Ние ще го направим на следващия ден, да. Можем да го направим. Нали? Примерно, пропуснали сме на 7 януари да се направим въпросния талисман, ще го направим на 8, но отчитаме все пак, че не сме успяли в рамките на точно този ден, където е най-силно зареден за дадената тема, да успеем точно тогава да го направим. Да, разбирам. Ритуалите са много забавни. Някои от тях са доста така. Има една такава магия, относително скоро озаглавена магия Симурон. Някои от ритуалите приличат точно на такъв Симурон. Да, приличат на Симурон, да, много забавно.
Много, много забавно, много леко, много така интересно се правят. Предизвикателство са някои. Например, този печат на Соломон, който се прави с восъка, е супер интересно първи път, когато се прави. Да, То да. е едно разливане на восъка, там трябва да се вземе отпечатък от пръста, пък после семките да се позиционират от ябълката. Купуваш ябълка, той вътре няма 5 семки, има две, третата е изгнила, айде Да. бягай до магазина, търси друга ябълка. Аз тези неща от опит другия път ще ви ги кажа, къде евентуално може да имате. Да, да си купите а, повече Да си ябълки. купите повече ябълки със сигурност, Как да защото се разрежете оказва. ябълката, за да не се Да, разрежете семките? Да, има да. неща. Има такива интересни неща, които се сблъскваме. Обичайно, когато за първи път ги правим, може да ни поизбяга. Лично аз съм ходила в последния момент за втора ябълка. Нали, оказах се точно в такъв казус с семките вътре не ми стигаха. Печата ми не се получи първия път, не можах да го изрежа както трябва. Наистина, но пък носят едно такова интересно зареждане с енергия и след това се получават много, много красиви талисмани. Наистина, като си ги погледнете на 12-тия ден, като си ги наредите вече всички, аз си бях купила първия път, си спомням, една такава камена чиния, много красива, и си ги подредих и ми беше много, много красиво да си ги Но то е гледам. много ведро на сърцето така да ги гледаш. Това е твоето произведение. Това са твоите магични талисмани, които ще ти носят всичко това, за което работиш. Много така, много Една вълнуващо. красива кутия си бях взела първия път, си спомням, че панделка, че после къде да я крия, къде да я сложа. Предизвикателство е наистина много голямо, но който е започнал да ги прави всяка година. Не, Да, не съм така е. чула някой, който да се откаже на следващата година да не ги направи. Да, така е. А, Проче и аз искам да кажа, че аз гледах този курс и миналата година. Това беше първия път, в който се опитах да направя само, в смисъл само тази част, която давате в този вебинар. Не съм се записвала за другите. И според мен има ефект. По принцип, ако погледна назад една година, начина по който сме живяли и изобщо всичко, сега е по-добре. Мгм. Само с тези ритуали. Да, Да, само с тези. Да, много ти вярвам. благодаря за обратната връзка, Диана. Много се радвам. Дори само тези ритуали да се направят също дава наистина резултат. Така е. Много се радвам. Да. Супер. Добре, момичета, за каквито и въпроси да се сещате, Viber групата ще остане активна, няма да я прекратяваме. Видеото, като се конвертира, ще го качим. Поне около месец някъде обичайно ги държим активни видеята. Преди да ги свалим, може да си свалите физически файла, да си го имате в текстови вариант. Ще ви качем, освен презентацията, в документов файл, за да може да бъде разпечатан. За удобство да може да си ги четете, каквито въпроси срещате, когато и започнете да ги правите. Въпросните ритуали в края на годината, пишете в групата, активна ще е, все една от двете с Фрея ще бъде наблизо да отговори. И добре сте дошли следващата неделя. Може да пишете в групата, на мен, на Фрея, няма значение, да ви добавим за платения вебинар, ако решите да се хванете с голямото друго предизвикателство, да си правите талисмани. Спокойна нощ ви пожелавам аз и до нови срещи. Фрея, предполагам, че духовния курс, който беше за духовно пробуждане, безплатния, предполагам, че ще го пуснем и тази година. Да, ще го пуснем, да, ще направим анонс. Да, мога да ви разкажа. Ако искаш, Манон, ти разкажи няколко думички. Ми, Миналата година ни е хрумна така идея с Фрея. Записахме две видеа. Едното го записах аз, едното го записа Фрея за хора, начинаещи в езотериката, за духовно израстване. Въобще как стоят нещата от гледна точка на рода, на егрегора, какво е карма, какви са вселенските закони, как ги разбираме ние, какво е всъщност реално положението от гледна точка на Вселената, как тя ни вижда. В така синтезиран вариант имате две видеа за съвсем начинаещи, но дори да не сте начинаещи, може пък и да чуете нещо полезно. Напълно безплатно го получавате. Това, тези двете видеа всъщност
И предполагам, че утре в други ден ще пуснем обява за това, който иска да се включи всъщност и да получи достъп до въпросния запис на двете видеа. Да, то е мастер-клас безплатен за духовно развитие. Да, безплатен за всички, които желаят. Миналата година имаше доста хора, които се записаха, близо 40 човека, ако не се лъжа, беше групата. И така имаше добри отзиви от хора, които дадаха обратна връзка, че много са им били полезни нещата, които сме разказали. Те са в най-различни направления. За род, за карма, какво е това лична карма, родова карма, защо избираме да се родим предадени родители, какво ни носи това за нашите деца, как сме свързани. Общо взето в най-различни направления, така, достатъчно информация. Ако желаете, може да се включите. Ние сигурно утре в други ден ще го пуснем. Следете в страниците, в YouTube канала. Благодарим, Калина. Благодарим. Радваме се. Добре, момичета. Ами спокойна вечер и от мен. Пишете. Надявам се да останем във връзка. Всичко най-добро. Весели коледни новогодишни празници с тези от вас, които сме във връзка и сме на обучение заедно. Ще се видим и ще се чуем отново. Всичко добро, момичета. Всичко добро, момичета. Весели празници и до скоро. До скоро. Хубава вечер. Хубава вечер.